Казвам се Светлана Коюмджиева и съм куратор на 15-та седмица на съвременното изкуство в Пловдив с проекта After Ego. В изложбата участват 17 художници от Косово, България и Сърбия. Идеята, която ги обединява, е тяхното лично участие в изкуството, което правят. Това, че използват себе си, своя образ, тялото си, като посредник в комуникацията си с публиката. И по този начин изразяват различни важни послания, които са свързани с актуални обществени, социални и политически проблеми. After Ego е наименование измислено от мене по аналогия с Alter Ego, с второто аз, което съществува от човека, само че играта на думи тук е една провокация, която носи със себе си идеята за края на егоцентричната епоха в изкуството и на това, че изкуството днес е много по-активен и деен участник в съвременния живот, в обществените процеси и че не обслужва само суетата и само егоцентричната воля на художника да твори. Това, което е по-специално към програмата на изложбата, освен че тя съдържа видеа, перформанси, фотографии, програмата с перформанси, която започва деня на откриването на 4 септември. От 18 часа е перформанса на Венелин Шурелов, Табула Раса, който е интерактивен, публиката участва в него, той разчита на самия перформанс, разчита на това участие и всъщност публиката тук е създател на крайния продукт, на крайното произведение. Самата работа на Венелин Шурелов след това ще продължи да съществува в изложбата под формата на интерактивна инсталация. Кутията, в която той лежи в момента по време на откриването, ще остане като хранилище на картички с запечатали фрагменти от неговото тяло с всички надписи, оставени от хората по време на откриването по тялото му. И така същите тези хора или други хора, изобщо публиката, ще има отново възможност да се върне при тази кутия и да си вземе вече картичка с творението, което са направили по тялото на художника. Освен това, Ана Виленица, куратор, теоретик и артист от Сърбия, ще направи един перформанс на 2 октомври, на края на изложбата, в деня на закриването, от 4 часа, който е в рамките на нейния авторски проект "Туристическа агенция". В деня на откриването на 4 септември в банята беше открит офис на Туристическата агенция на Ана Виленица. Това е една открита платформа, в която хората, гражданите на Пловдив в случая, имат възможност да споделят различни места, които са с по-особена история в града, които са по-проблемни зони, които са свързани по някакъв начин с дискриминация или с остатъци от миналото. И от техните истории, авторката ще конструира един туристически маршрут, когато се появи в Пловдив в края на изложбата. За сега нейната идея е този туристически маршрут да стигне до Столипиново, най-голямото ромско гето в Пловдив, но ако посетителите по време на целия месец, който продължава изложбата, предложат нещо по-интересно, тя ще промени маршрута в тази посока. Туристическа е игра на думи между туристическа и терористическа. Терора идва от тук, че художника в този случай издевателства над своята публика, в кавички, разбира се, с това, че я води по места, които не са стандартните, тривиалните, клиширани туристически обекти и забележителности, ами са язвите, проблемните зони на един град. Но пък използва за най-лесен и близък достъп кода на туристическите обиколки, на гидовете. Също в рамките на проекта After Ego, по време на нощта на музеите и галериите в Пловдив на 2 октомври ще се състои още един перформанс, раждането на рождения ден на Продан Марков. Продан Марков е много загадъчен български художник, който за сега не се е появявал пред публика със собственото си лице, само под псевдоним. За първи път в нощта на музеите и галериите той ще се появи пред пловдивската публика или ще празнуваме неговия рожден ден. И освен това, след перформанс ще има
прожекция на късометражни филми от програмата на Международния фестивал за късометражно кино Филмини. Самата селекция на филмите се казва в първо лице, защото е изцяло в идеята на автор его. Филмите са подбрани в тази посока. Автора се изразява или в първо лице, или участва самия, или се случва нещо, което е свързано с вътрешния живот на личността в тези късометражни филмчета. През цялото време от 4 септември до 2 октомври в изложбата ще могат всички посетители да се включат и да участват в няколко интерактивни инсталации, а освен това и другите работи, които вече предполагат по-пасивно участие като зрител, са достатъчно интересни, мисля, и достатъчно провокативни, за да задържат вниманието и да направят зрителите съпричастни към всичко, което вълнува тези балкански художници. Макар че аз вече писах няколко пъти в информацията към изложбата, че въпреки че са от балкански страни, тези художници са от едно ново поколение, което вече не може да бъде класифицирано като балканско, защото те съвсем адекватно участват в световната сцена.